Тук при мен вече са дизайнерът на кучешки дрехи Гергана Янакиева. Тук е и Кристиан Шолин, собственик на развъдник за кучета Шолин Викрис. Правилно ли го каза, Кристияне? Да, правилно. Браво, добре. Правилно. Тук са и Силвия и Михаела, заедно с техните кученца. Какви са? Ще всяка от вас да ми каже. Моето куче е дългокосместо чихуахуа и се казва Чери. Добре, и? Това е Джак Ръсел Териер, той се казва Иржи. И тук е и Розалия, която помага, разбрах в работата във вашето студио, нали, за модните дрехи, която също е с две страхотни кученци. И двете ли са чихуахуа? Да, и двете са чихуахуа. Ама те са с различни, виж, едното е с по-дълги косми, другото не. И най-вече е пълно тук с дрехи. Защо, първо ми кажи, се захвана с такъв бизнес, с такава професия, дизайнер на кучешки дрехи? Ами не се захванах от начало като професия. Аз 34 години съм библиотекарка. Да? До преди една година. Започнах да правя дрехи, защото на майка ми хинчето претърпя операция и трябваше нещо да се сложи върху него. Никога не бях виждала дрежки. Какво значи да се сложи? Ами това значи, че трябваше да бъде облечено, защото му правиха операция на корема. По здравословни причини. Зимата беше, трябваше някаква дреха да се сложи. Взели му мерки? Това беше 83-та година. Да. Не бях виждала и направих някаква дреха, която сега от моя гледна точка е много смешна, но много трогателно. Вече, знайки тънкостите в занаята. Да, от тази позиция сега. Да спасихме животното. Искаш да кажеш, че всъщност много хора купуват дрехи на техните домашни любимци по здравословни причини. Да, по здравословни причини има породи, които се нуждаят от дрехи. Има голи кучета, голо китайско куче. Шила съм дрехи и за котка, която е свинкс. Това е котка, която няма... Много е страшно. И изискването... Никаква козина. Изискването беше да има и лапичките покритие. Защото измръзваха и лапичките в къща. Значи това не е шега, което тук сте донесли тези обувки, защото имаме и обувки кучешки за различни големини кучета. Това по някой път се налага кучетата да бъдат обути с обувки. Налага се и аз имам зоомагазин и заредих обувки заради едно куче, Шарпай, което има генетично заболяване на кожата и му се разраняват лапичките през зимата. И просто трябва да бъде обут. Да. А как се чувстват, не са ми казали до сега. Какъв е пазар на тези аксесуари и кучешки дрехи в България? Търсят ли се? Защото ще ти кажа честно, Гергана, когато се готвихме за това предаване, нали, когато четях информацията и гледах снимките, какви дрехи и какви неща се правят за кучета, да ги кажа, се притесних, че хората, които ни гледат, че кажат, ние нямаме какво да ядем, вие ни говорите за кучешки дрехи. Глезотия ли е това? Марта, това, което казваш, ми се случи на първото предаване, което направихме с Роси Кирилова. Когато течеше предаването, една възрастна жена ми се обади и каза, ние нямаме какво да ядеме, вие се занимавате с глупости. Първо, не взимам хляба на никой. Който желае, може да си купи. Да. Така че това е нещо, което аз пък си изкарвам хляба. 96-та година в най-голямата криза започнах с това. Защото имах нужда и от средства. Това е една ниша, която в момента... Има го по света, има такива магазини. Знам, но въпросът е, че ти ми обясни друго, че има здравословни причини, поради които е необходимо или да бъдат обути, или да бъдат облечени. Аз от моя малък опит с кучетата знам, че когато се разгонят женските кучета, е хубаво да им се слагат гащички. Това е най-малкото. Сега извинявам се, обаче след това видео думите за глезотия изобщо не вървят, след като чухме 915 хиляди паунда, че може да струва едно куче. Може. Ужасни цени. Кристиан, ти знаеш ли ги всичките тези новини? Ами да, ние следиме информацията, по принцип интересуваме се. От колко време е вашия развъдник? Нашия развъдник е от 2004 година. Колко кучета са се родили там до сега? Чихуахуа? И до момента имаме около 40 родени чихуахуа. А в момента колко има? В момента имаме само едно. А жените ли предимно предпочитат тази порода или мъжете? Предимно жените ги предпочитат и водят тяхните мъже, нали?
Жените обичат и мъжете да ги водят на каишка, но ти все пак си още млад и не знаеш. Но поне неофициално. Неофициално. Да. Но това, което съм видяла и в България, и по света, е как дамите ги носят в чантите си, просто като играчки тези кученца. Те са много кротки, нали? Да, имаме дори една жена, която си го слага между бюста, и кой не би искал се разхожда по витушка така. Оператора на четвърта мечта да е точно в това мястото на това кученце. Сега, ако можете да започнем да показваме как се обличат дрехите и през това време да ми казваш и ти, Гергана, кое куче ще обличаме? Кое ще ни дадете да облечем? Имаме тук едно. Облечени тук имаме, вижте какво. Имаме облечени, които можем да ги покажем, но тук имаме едно якенце, което мислих, че дали ще бъде склонен. Това са нейните дрехи, твоя приятел. Да бъде облечен. Мъжки, може да го пробвам. Червено яке, рокерско, какво говориш? Не стига, че е чихуахуа, не стига, че е малка чихуахуа, искате да го облечете в червено и розово, съвсем ще го потиснете, момчето. Няма да го потискаме, бе, човек. Обувал ли си му обувки на твоето кученце? На него специално не сме му обували. Той е дошъл с вратовръзка с гербове. Обратно трябва да го облечем. Обратно? Как? Това ли? Ето. Обличането. Има ли порода кучета, които не бива да бъдат обличани? Забранено е за тях? По принцип, кучетата, които живеят по-на север, на тях ще им стане доста топличко с дрежки и не е хубаво. Така ли? Не е поради някакъв вид порода. Това приятно ли е според вас на кучетата? Не е ли мъчение за тях да бъдат стягани в тези дрехи? Чакайте, извинявайте, всъщност не трябва вас да питам, ще питам. Неприятно ли ти да си в тези дрехи, моето дете? Всичко е въпрос на свикване и въпрос на... Кажи ми как му името, той се обиди, че... Пив-пав е той. Как? Пив-пав. Пив-пав. Хубаво ли ти е в тази дрежка? Пив-пав. Как да ти кажа? Какво казваш? И по-хубаво също така ми е било. И по-хубаво му е било, казва той. И аз сега да го видим как ще се разхожда за тази дрежка, доли. Момичета, нали ще направим едно ревю, както сте ми обещали. Дайте, тук имаме една булка. Може ли да разведа булката? Има ли тя? Това е една доста досадена булка, прозяваше се. Аз ще водя булката, защото това ми остана мечта. Като аз не можах да се ожена, поне да вода едно чихуахуа булка. За кой ще я женим? Който си избере или който ние и предвидим? Хайде, заповядайте. Обикновено така завършват ревютата. Ние започваме. Давай. Харесва ми, казва тя. Май го хареса. Ела, моето момче, пав. Ела тук да ви запознаем. Избяга. Не иска да се жени. Аз ти казах, с това розово, дето го облякохте, го изложихте пред момичето. Има надежда. Той я хареса. Заповядай, ела да разведем и тая красавица. Това е вечерен туалет. На абитуриентски бал ли е тръгнала? Как се казва тя? Някой знае? Джесика. Ти си абитуриентка май тази година. Изключително официално се е докарала Джесика. Той не е хареса. Шаферката. Шаферката на булката ли е това? Моля, заповядай да покажем и твоето кученце. Как му името? Чери. Чери? Каква каишка има Чери? Хайде, Чери, ела да видим кого ще хареса най-много. Пав ли беше, бе, човек? Джав ли беше? Пив-пав, разбира се. Пив-пав, както се казва. Хареса ли я? Не, той си иска булката. Дали заради роклята я хареса най-много? Как мислите? Ще го попитам пак. Пив-пав, кой те харесва най-много от тези дами? Пив-пав, кой ти харесва най-много от тези дами? В момента се чуди. Това е изобилие. Аз съм много болна. Моля ти сега да разходим и твоят прелестен кучок. Ти ми кажи, защо обличаш твоето куче в тази дреха? Защото той е такъв тип по-спортен, затова реших да го облека и по-спортно облечен. Ела напред, имаме дефиле в момента. Днес е по-спортно облечен. Да. Иначе има и някои по-официални дрехи, така ли? Не точно, просто зимата, като е студено, и ние го обличаме, да не му е студено.
Как се... Ох, още едното иде. Мъж ли е това пак? Мъж. Оле, още един мъж. Той как се казва? Айде, при жените. Seven Angel е той. Seven Angel. Чакай сега, тук стана страшно. Как се казваше това кутие? Иржи. Иржи, хубаво ли ти е с тази дрежка, моето дете? Айде, тук нали знаеш, че обикновено акат кучетата, сега ако усетат. Иржи, хубаво ли е в тези дрежки? Иржи! Иржи не иска да говори. Иржи пошторя от жените. Иржи, кажи, моето момче, червеният цвят ли ти е любимия? Той ми е любимия, ама го пробутахте на онзи светло-бежовия. А тази дреха ти си я купила, или? Не. Не си я купила. Сега си я взела само на заем. Да. А иначе вкъщи шиеш ли на твоето кученце дрежки? Аз не мога да шия. И какво? Трябва само да купуваш. Да, така се налага. А какво? Аз като бях малка си шиех на моите кукли дрехи. Това не е ли същото? Да шиеш все едно на куклите дрехи? Аз не ме била много с иглите и с тези неща. Така ли? Оле, събарят женските дрехи. Не само ги събарят, Марта. Да, и препишки. И много по-страшни неща са правили кучета в това студио. Сигурна съм, че днешното предаване, ако не е друго, е много любопитно за всички, които ни гледат. Обаче ти, Гергана, да ми кажеш най-малкият размер дрежка, която си шила за кученце. Най-малкият размер е едно малко кученце на една клиника във Варна. Да. Имат мини пудъл. Гръбчето му е 15 см долу. О, Боже, той колко ти играчка. Аз не вярвах и когато направих дрехата, специално след като я изпратих, помолих да ми кажат дали това съответства и казаха перфектно. А снимка не получи ли поне? Ами не съм получила снимка, но правихме на това куче. Ако ни гледат неговите собственици, много ще ги помолим да ни пратят снимка. Това е уникално малко кученце. Да, това е една клиника в Варна, която са редовни клиенти точно с такива нестандартни кученца. Да. Правихме една тениска, която беше същия размер. Анцук сме правили, който е толкова голям, с качулка, която се прикачва. Това е за джогинг, нали? Това е най-трудното нещо, което съм правила. Анцук за кучета. Анцук за кучета беше... Сега в момента текат отзад на плазмите тези страхотни снимки на кученца, които ние намерихме, да. Това е просто някаква много голяма царска особа е тая. Аз я виждам, че е много нафукана кучка, макар че е малка кучичка. А най-голямото куче, което си обличала? Ами, обличала съм бобтейл, обличала съм английски дог, ризеншнауцери. На по-малките по-трудно ли се шият дрехите или на по-големи? Ами, общо взето на малките майче най-трудно се шие. На големите също се шие трудно. Значи за голямо куче, за да стане добре дреха, трябва да има няколко проби. Добре, това, което четах, че шиете и се продават изобщо и по света и у нас пижами за кучета. Нормално ли има ли едно куче да иска да бъде облечено в пижама, когато тези неща, които правя, са по-скоро на манекена, не знам дали се вижда. Да, виждам ги, ето ги, това са дрехи за изложба, те са безшевни, отвътре са без шев, за да може кучето, когато е подготвено, за да го изнесат на манежа, да не се развали прическата. Това е. Това са за някакви страшни расови кучета, които ходят по някакви изложби, изложения. Марта, само да ти преведа междувременно това, дето лае, той казва, до сега беше пълно с жени тука, пуснати и сега изведнъж всички ме зарязахте сам в средата да стоя като куче. Извинявам се, но не ти е добър кучешки. Аз ще кажа той какво казва в момента. Какво каза, бе? Той не е странен диалект. Писна ми Марта Вачкова да води жените. Искам аз от тук нататък... Не ми беше удобно да ти го кажа в очите, това, дето го казва. Въртете мялко кюто искам аз. Кажи сега, последните думи знаеш ли кои са? Благодаря ви много за това, че бяхте днес мои гости. Денят е пред вас, каза кучето. Не, това е накрая денят е пред вас. Кажи, до тук бяхме с кучешката мода. След малко ще продължим с специалния ни гост днес, писателят Любомир Милчев Денди. А сега вижте как може да участвате в поредицата ни нестандартните лечители и феномени. Довиждане от името на цялата ни кучешка компания. Благодаря. Мерси за това гостуване. Благодаря ви. Мерси.